Здравейте хора, аз съм на това моят канал и както сте разбрали с моето Майнкрафт. Свързвам с мен и един хотел. Аз съм 10 годишно дете и първя вече към 11, 9 септември и прави 11 и така. Не, по-точно 9 септември ги правя 10. О, как ще не? Аз съм сега 9. Сега не е моментът за казване на колко години съм, някой друг път. Така, значи ще играя ролята на едно дете, макар че не съм, не ме изглеждам като дете, но ето така изглеждам. Къде отиде? О, добре, някой от тук ще избера. Не. А, его е. Ето това. Е, детето. Така. Еми, мисля направо да започваме към самото филмче. Та, започваме. О, здравейте хора, аз съм Румен. И днес ще си намеря хотел. Намерих си в една обява. И видях, че там струва 21 диаманта, извинете, една стая. Да, мисля направо да влизам, а това какво е? Не знам. Как бъде? Много е хубаво. Здравейте. С какво мога да ви помогна, извинете, малко гласа ми е. Така, малко дрезгав. Няма проблем, бих искал да си резервирам една стая. Разбира се, ще ви дам книга. Добре. Заповядайте. Благодаря ви. Можете от тук да видите стаи и да изберете като ги видите нагоре със стаите. Добре, благодаря ви. Така, има сега тук 1А, 2Б, 3С, 4А, 5Б, 6С, 7А и 8Б. Добре. Нека първо разгледаме. Самият хотел тук каквото. Джакузи! Натам! Тук има джакузи? Да, джакузи! О, да! Джакузи! Колко обичам джакузито! Да, но после. Другото хотелът е доста тъбен. Не знам защо. Извинете, че аз с гласа съм малко зле. Та, така. Кое беше? Да. Тук имаме 1А. Добре. О, дават Hell's Kitchen. Хладилник. О, добре, тук имаме козешко, говеждо, много говеждо, сьомка, две сьомги, така, сурово пилешко и още малко сурово пилешко, така, а тук долу, а тук имаме говеждо и козешко, нали? Козешко и говеждо, да. И мисля да видя 2D тук. Какво е сега? Хора, аз виждам само един съдък, кафяво легло и 6 факли. Казаха, че 2. В обявата видях, че 2Б е най-хубавата стая. Та. Тук имаме 9 факля. Тук имаме хладилник. О, видях нещо кафяво. Виждам нещо. Така. Хладилник. Видео игра! Това е Tekken! Tekken 6 ли? Да, това е Tekken 6, хора! Yes! Така, тук имаме камина с въглища вътре дори. Тук. И тук има още малко въглища. Добре. Извинете. Тук има говеждо, пилешко и свински котлети. Добре. Ах, свинските котлети. Какво става? Абе, да, тук. Не, бе. Така, горе. Еми долу. А, да.
Еми добре, тази стая ми харесва. Тя е най-хубавата, както ви казах, че на мен, че аз видях в обявата за хотели. Така, тук имаме 3C. Отдолу дават хилскича, малко факли тук да осветляват. О, имаме сурово заешко. Супер. Имаме говеждо, свински котлети, само че са сурови. Сурово в пилешко, тук имаме сурово козешко, ако не се лъжа, да. Това е гъбена яхния и малко сьомга. Еми. Да. Тук има ли въглища вътре? Не. Тук? Не. Еми явно тук трябва да се слагат. Така да се слагат нещата от хората. Защото каквито неща носят хората, да се слагат в съндъците. Добре, тук има още един съндък. Тук има... Хладилникът е празен. Тук дават Hell's Kitchen. Тук няма нищо, нали? Да, видях. Мисля, че не видях. Но мисля, че видях. Не знам! Така, имаме 5B. 5B, 5B, както и да е. Така. Тази е нещо друго с книги вътре. Така. Хладилникът отново е празен. Какво the fuck се случва тук? Само празни хладилници. Значи само на 3 стаи имаше хладилник, който е пълен, само на двете. Четата ви за тук. Да, тук е пълен. Значи само на 3 стаи има хладилник, който е пълен. Защо почта? Така. Може би трябва да се лягам, а то не е вечер. Добре, влязах. Но защо ми бъгва така? Защо? И добре, най-сетне се оправи така. Еми, 5-3 проверих, сега съм в 6-3. В 6-3. Тук има празен съндък. Crafting table. Отново празен хладилник. Добре. Еми хора, аз съм 100% сигурен, не знам. Айде да не е 197% съм сигурен, че няма в нито една от тук стаи хладилник, който е пълен, не знам. Може да има, надявам се. 7А. Добре, тези са едни и същи сега. Кажи ми, че вътре има ядене. Няма! Отново няма. Добре. Тук имам отново печка и дават Hell's Kitchen. Добре, надявам се в 8B да има някакво ядене или просто да е някаква различна. Така. Същата стая! Само, че само леглата ли са на някакъв друг цвят. Добре. Отново бъгнал така. Така. Какво става, бе? А, добре. Няма и няма. Защо да фак няма ядене? Като имам да си избера стая. Добре, защо ми бъгва така? Ще го правя отново по същия начин, както го правя. Еми, добре, го прави, надявам се да не бъгва така вече. Добре. В обявата видях, че всяка една от стаите са 21 диаманта. Нека видим. Здравейте, избрах си стая. Да, може да кажете коя. Еми, избрах си 2B, 2B. Добре, чудесно. Струва 21 диамант. Е, добре, точно толкова имам. В обявата пише 21 диаманта. Еми, да, величък. Малко детенце. Еми да, хлапенце. Така. Ето, давам ви 21 диаманта. Благодаря. За нищо. Чао. А, между другото, книгата може ли да... Трябва ли да ви я дам? Не е нужно, може да задържите, може да дадете отново. Еми, мисля да ви я дам.
Заповядайте. Благодаря. Гладен съм. И добре, хора, до тук ми се приключвам с този клип. Потом се ви харесва, говоря така тихо. Ето с този господин там. Каза тихо, че всички скоро спът. Та, надявам се този клип да ви харесал. Ако така, абонирайте се за канала ми, ударете по един лайк. По-тихо. По-тихо говорете, хора, моля ви. Говорете по-тихо. И да, мисля да се абонирате за канала ми. Но тихичко. Може. Оф, както и да абонирате се за канала ми, ударете по един лайк. Натиснете камерата, за да не пропускате нито един лайк. Очаквайте и втора част. И това е също. Бай-бай.